гледате, аз съм Транспортер, днес играем Minecraft Survivor 1.8.1 епизод 2. Ето тук направих нещо ново, преди да започна да снимам. Това е камъка и служек и таклата. Видим печели с месото. Да. Мисля, че тук няма нищо. И да отиваме пак да копаем. Отново. Така. Чакайте за малко само. Ето пак съндук. И днес ще опитам да намеря Iron. What the heck? Iron! Супер! Най-накрая. Тъкво го казах и намерих Iron. Добре се получи, защото този Iron излезе, чакай да още малко. Така. Ами готови сме. И сега да отидем малко да спечава неща и така. Тук ще сложа. Бързах се един тук. Тук. Така. Този на тук. Обръх се. Ще бързам, защото да е. Бързам. Извинявай, че ще бързам толкова. Да ги сложа и така. Мисля сега да си допостроя къщата. Ето ще ми е леглото. А пък ще на втория етаж ще бъде по-горе. На третия етаж. Така. Тук. Този епизод ще бъде колкото другия сигурно, който беше първия. Става тъмно, това да трябва да побързвам. И така. Само да направим това. И сега. Бързо. Готово. В момента ще... О, да, стана. И Iron. Супер. Имам 5 Iron. Това е много тъмно. Че чакай втори епизод намерих. Пак ли забравя да направя. Тук. Тук. Ето, тук ще стоят. Така. И тук ще сложа една. Ето това ще е. И да правя един капчен тейбъл. 2. И 4. Така. И тук. И тук. Ето така е симетрично. Тук ще сложа така. Сега ще търся нещо да я. Ще ми трябва още храна. Те какво може да се направя? Да, една капка. Ето, вижте, този епизод вече имаме там една капка. Това е супер. Извинявайте, че съм в сервер да играя с приятел, но в момента заеки
момента ще снимам сам. Само да видя нещо тук. Ще обърках. Значи тук ми е къщата. О! Прасета и прасета. Тук има много прасета. И така. О! Какво? Село! Супер! Това е много дено. Село, в село се намират трудно предите камни след, що преди като играх в Survivor, много трудно намерях села. Дори като бях на креативе, но беше ми валидин и лесно да откривам само ятъчни и някакъв открих. И попадател селянин, да. Така, но какво става тука? Ето няма... Добре. Няма ли чест някъде да взема нещо? Ако може да си направят... Взема чест... Не знам. Ще имам малко пръст. Да. Така става. Съжалявам, но ще ви обира нещата следани, защото ми трябва към мене. Така. И аз ще се засия. И това ще ми трябва много. Съжалявам, но много ще ми трябва на мен. Ще ми трябва пиричка. Обраго. Нека да засея точно. Ако остане още малко и ще засея и тук отново. Следвайте да има. Но тук има и картофи, това е супер! Това е супер, много неща намерих. Преднимайте, че казвам 100 пъти е супер, но не откривам село. Точно на средата на Survivor. Няма нищо. Предпочитам да съм на свързана къща, отколкото да живея в селянска, но може и това да стане. Но сега просто ще бавам някакво тук. Така. Айде ме къща, да. О! Сега да продължим да строим къща. Тук. Да. Ще обиколя още на камък и дърво, само че покрив. И за да причина ще почна да стоя още нагоре, като втори етаж. За днес ще и това. Но това е целта ми до няколко епизода да се направя къщата и да почнем да се правя фермичка и такива неща, които ще се готови. Сега събера малко дърво. И сега ще ги чупя тези. О, да. Ще взема малко месо. Тук. Това съм храна, ще направя и кожа. Тук ще сложа и други неща. И така. Не сте добре, да наказвате село и така.
Това е... На трети път ще направя втория етаж и като навърша къщата и като направя фермичката, като правя в недъра, може да пишете какво да правя, но моля ви не ми пишете да обувам Ender драгони, някакви дракони, защото искам просто да забавлявам, да си играя и да ви покажа как се работи. Накрая на предпоследния епизод и на последния мога да се бия с някой дракон, като искате, но какво ще, аз ще уведомя това ще е последния епизод и да ми напишете кога да се бия, дракон на такива неща. И... Я? Тук има храна, така. И това е епизода. И ако искате, абонирайте за мен, не искам да се абонирайте за мен, също и да ми слушате клипчета, пишете коментари. И да ви е харесало, ако някой иска да играе с мен, просто пишете долу вашия скайп или ако искате някой стример да играем, просто пишете в в коментарите и гледайте скайпа. И това е. Само ще се условя, ще оставя нещата и това ще е. Искам да ви кажа, че първият епизод вече ще е качен и втория този ще означава сигурно утре. Не съм сигурен, защото ще има малко работа. И за това. Чао, мен!